много спокойно се работеше при нас, всичко беше окей. Ние си вървяхме по план, бяхме изградили заедно с ръководството на клуба една стратегия за промяна, за развитие. Един 3-годишен план бяхме разработили. Желанието на ръководството беше да подмениме състава, от който 15 човека бяха с изтекли договори и с така доста сериозна футболна възраст. Така че тренировъчният процес се водеше много добре. Лично при нас напрежението беше създадено изкуствено, беше създадено извън клуба, беше създадено отвън, още от първия ден, в който аз влезнах. Явно не съм бил удобен на някои хора. И затова се започна с това нещо. И лека по лека нещата дойдоха до това. Се хвана за уводните ви думи. Футбол вече не е една игра. Футбол е един много сериозен бизнес в световен мащаб. Големите сили футболни, а и не само футболни, го разбраха това нещо. Влезнаха много агресивно в този бизнес, за да могат да печелят пари. И ние сме на светлинни години от истината и няма как да ги стигнем. Няма как да ги стигнем на този етап, твърдите, на вие, който доскоро, освен че водехте Берое, малко преди това бехте, може би, два цикъла треньор на юношкия национален отбор U19 и U17. Един набор, който премина през тази възраст. Толкова ли е голяма разликата и толкова ли сме изостанали? Ами, първо... И къде най-много изоставаме? Глобално ще погледна на нещата, без да ги детайлизирам. За мен е първо изоставане в менталитета. Злобата, завистта и нетърпимостта на българския народ ще ни зачеркне като нация. 2 милиона са хората от турски происход, 2 милиона са с ромски происход, другите сме си роднини, които се избиваме, самоизяждаме и унищожаваме. Затова първо там трябва да почнем и след това да гледаме детайлите. Вие го казахте, всеки разбира в България от футбол. Това го е казал Вито Ечил, вчера го разбрах от Чедър Цветков. 66-67 година. Представете ли си, тогава този човек каза 8 милиона българи, от тях 9 милиона разбират от футбол. По никакъв начин ние не променяме мисленето си, а ако промениме мисленето си, ако промениме поведението си един към друг, тогава има шанс не само за футбола, а за спорта като цяло и за нацията ни. Вие казахте, напрежението в клуба в Берое беше внесено отвън. Да. Вчера слушах внимателно и така доскорошния ви помощник и временно водещ отбора Пламен Липенски. Освен така оправданията, че едва ли не съдията е дошъл да ги заколя насред Герена, но това са така неща от футболния пейзаж, известни и повторяеми през годините. Не смятате ли, че заявените от вас категорични позиции, че отбора, казахте, 15 човека са изтичащи договори, освободени така доста от по-опитните и стари футболисти, ви направи неудобен, да речем, или уплашихте старите кучета в отбора, да речем така директно, които казаха днеска гони да. Зафиров. Утре що да не ме изгони мен. Разбирам много добре въпроса. Първо ще в началото, нали, първата част на въпроса. Аз като треньор никога не съм гледал страничните извънфутболни фактори, каквото е съдийството. Никога не ме е интересувал, никога не съм го коментирал и не съм се оправдавал с него. Винаги сме като щаб и аз като старши тренер съм гледал грешките, които ние сме допуснали първо, анализирали сме ги и сме ги подобряли. Така че съдийството, то е фактор, но ние докато бяхме, знаете, че никога не, дори срещу мач с ЦСКА, клуба и ръководство излезе с една позиция, но от мене не сте чули нищо. Тогава ли, господин Даскалов? Възможно е, защото в отбора се започна едно подмладяване,
Аз започнах с смяна на офанзивните състезатели, защото това го искаше и ръководството, това го искаше и публиката. Те казаха, че им е писнало от дефанзивния стил на игра, който е бил практикуван, въпреки че е бил толкова печеливш. И затова започнах от атакуващите футболисти. И в процеса на работата ние променихме и сменихме абсолютно всички атакуващи футболисти. Нормално е някой да се оплашил, нормално е и навсякъде, и в Стара Загора, и тук в София. Чувах и казваха, че има бойкот в съблекаването. Не ми се ще да повярвам, че е възможно, но и това много се говори и няма как да не се замисля върху това. Започнахте с подмладяване на отбора, обаче в края се върнахте на така пак стари опитни футболисти. Визирам последните трансфери на Гъргоров. Върнахте един доскорошен любимец Мапуко на старозагорската публика. Много ротации правехте в дефанзивен план и не само в дефанзивен план. Взехте един голмайстор, Бамба, ако не се лъжа, от подвизал се в еврейското първенство. Манга, Давид Манга. Да, Бамба беше тук. Така е, ротациите ги правихме с оглед на това, че ние нямахме абсолютно никакво време за подготовка. Ако не, спомнете си, че ние влезнахме в мачовете за Лига Европа едва на втората седмица. Няма как ти да не правиш ротации. Няма как, аз затова казах, че нас ни трябва поне два трансферни прозореца, за да може да сгубиме някакъв състав, който е нормалното. Затова бяха толкова много ротациите. Трябваше да се напаснат, трябваше да се види взаимовръзките, къде, какво куца, за да може да се, нали, то като един пъзъл, то не може да сложиш една фигурка и от първия път да стане там, където си замисли. Затова са тези ротации, нали, затова пробваш, тук стане, да. Затова запомнете, нали, не съм човек, който ще дава съвет или да е някакъв страшен мислител, но изграждането на един отбор е многогодишен процес. Многогодишен. Като имаме предвид периодизацията кондиционната, като имаме предвид тактическата подготовка на играчите, като имаме предвид и психологическата подготовка. Това нещо е многогодишен процес. Казахте, аз ще залагам на млади футболисти, тъй като това е бъдещето на българския футбол. С вас говоря през лятото, дойдоха доста така състезатели, които са минали през различните национални формации, то под ваше ръководство. Започнахте в тях, но бързо се отказахте. Тук винаги давам пример и цитирам опитния Стефан Грозданов, който казваше: много обичам моите футболисти, гледат ме в очите, никой не мрънка, но даже и да им оставиш в съблекалната на масичката премии, те не знаят как да си го вземат. Как да си ги вземат? Това ли е причината да се откажете от налагането на някои от тези млади перспективни футболисти, които събрахте в Стара Загора? Значи, анализирал съм и този факт. Не всички млади футболисти, които привлеках, така успяха да се адаптират. Една от причините може би, че постигайки, работейки заедно с тях преди, с националния отбор, постигайки успехи с националния отбор, те мислиха, че сега ще титулярното място в Берое ще им е даром. И не всички ежедневно работеха, за да си го спечелят това титулярно место. Няма млад, няма стар, всеки трябва да работи максимално, за да си извоюва титулярното място в един отбор. Това значи, че индиректно оправдавате решението таз годишното на изпълкома и то на клубните президенти, тъй като миналата година беше друго, за административно налагане на млади перспективни футболисти в титулярните състави. Вашата оценка за тази промяна на това правило? Според мен нещата са много по-дълбоки и те се крият в работата на детско-юношеските школи в България и академиите. Ако аз примерно мога да кажа за Берое, че ние взехме един 17-годишен юноша, роден 99-та година,
който се приближаваше до мъжкото ниво. И когато един млад състезател има качества да се развива, няма проблем дали има правило за 21 годишните или дали няма това правило да се почне да се пуска, да почне да се развива и да се налага. Затова на мен ми се ще повече академии да работят целенасочено, системно и последователно с някаква концепция, да си следва тази концепция и тогава, когато един клуб има визия за развитие на млади състезатели, какъвто е Славия, например, какъв е проблема, дали има или няма правило за 21 годишните. Да, но нашите 17, 18, 19 и 21-2 годишни футболисти не могат безусловно да се наложат с качествата си. Това, което някога правеха, говоря преди 10-15, 20 години, че и преди. Ами последните 15 години, според мен, има много голям дефицит в работата в академиите. Последните 3-4 години, може би, нашите детско-юношески школи така се обърнаха, погледнаха по-глобално нещата, започнаха да търсят от различни водещи страни концепции за развитие и има няколко школи в България, които имат такива концепции, следват и работят, а преди беше на парче, всеки треньор отива, няма план, няма стратегия, 99% от случаите няма стратегия за развитие на един футболист, на един отбор и затова се получи тази пропаст. Ние сега виждаме не само, тъй като парадоксалното е, че Бероя, която някога даваше футболисти и захранваше, айде по-точно казано, не само собствения си отбор, тя захранваше отбори от в ЦСКА, едни от най-големите звезди на ЦСКА са дошли от Стара Загория региона. Сега не само при вас и при предишни, по-предишния треньор, аз, ако бъркам, ме поправете, не виждам нито един местен кадър. Сегашният, да речем, национал на който го взимат последния, ако не знам дали е от Стара Загора, Мартин Райнов, Райнов от Лъкогорна. Той се подвижаваше преди години в дублиращи отбор. Значи, това беше една от целите, една от задачите на ръководството, което бе поставено пред мен. Ние поканихме, заедно с Светослав Петров, поканихме доцент Емил Атанасов от Националната спортна академия да започне работа като директор на нашата академия. Заедно изградихме стратегия за развитие на тази академия, съгласувано с целите, амбициите и начина на игра на първи отбор. Така че ние в тази насока положихме много усилия и започнахме да работиме. Тъй като преди това беше също един добър специалист с добър имидж и CV в детско-юношеския футбол, говоря за Митко Джоров, който скоро с постижно си тръгна от Бероя, като каза, че нещата не са такива, каквито трябва да подхождат на клуб с финансиране и с амбиции на Бероя. Не съм съгласен. Къде се късат нещата там? От времето, което аз бях в Бероя тези месеци, всичко беше окей. Нямаше абсолютно никакви проблеми и диалога с треньорите, с ръководителите беше перфектен, с финансирането също. Това е една от школите, които нямат абсолютно никакви проблеми, като говорим като материална база, екипировка, графици за тренировки, така че не съм много. Но няма футболисти. Няма, ние сега започнахме тези футболисти, аз казах, от 99-ти набор взимаме сега един Руси Чернаков и него трябваше да го развиваме и то не мога да го пусна и да кажа, ето той е готовия, нали, да, защото е нужда. Постепенно, нали, бяхме направили един план за неговото развитие, не да го пускам, когато е 2-0 за противника да му убием психиката, а когато повеждаме в резултата, за да може той да придобива увереност заедно с по-големите си
съотборници. Това е част от процеса. Аз визирам не само вашия престой, визирам и преди това. Не мога да говоря, не искам да говоря преди това какво е било. Важното е, че като цел ми се беше поставил, нали, да се обърне внимание на школата. Ние го направихме като развитие на стратегия, на концепция. Ако щете, имаме концепция, по която да се работи. Назначихме и човек, който да взимства, да имаме диалог с него и да може да следва тези принципи. Кога доцент не е бил шеф на някоя детско-юношеска школа? Интересно, всичко е наред в Берое, с финансирането никакви проблеми, клубът функционира съвсем нормално, а пък явно след вашата смяна, тъй като тя става под давление на публика, разбира се, толкова ли е важен в настоящия момент влиянието на публиката в отбор като Берое? Публиката е основен фактор в спорта, в футбола и футбола не може без публиката. Една от моите цели, които си бях поставил, е да върнем публиката на Берое, защото така чувах, не съм правил статистика, но чувах, че има отлив от миналата година. Това е едно от нещата, които не можах да се справя наистина, за което съжалявам. Но пък не съм съгласен, че публиката може да уволнява и да назначава треньори. Пак казвам, ние имахме план за развитие. Още от първия ден, който застанах начало на Берое, казах, че дори в първите кръгове победите, да има победи, те няма да са закономерни. На нас ни трябва време и ние този отбор ще върнем публиката, ще го направим атрактивен, ще играе офанзивно, ще има положение, ще печели мачове. Ние бяхме на път да го сториме това нещо. За съжаление, тук се получи малко да ходим ние двамата на ресторант, вие да се с парите, аз да не имам една стотинка в джоба, обаче аз да кажа в кой ресторант да отидеме, каква музика да слушаме, какво да ядеме и накрая аз да не платя, а вие да платите сме. Нещо е такова се получава. Не, тъй като този парадокс, ако мога да го приеме, че е парадокс, тъй като явно в експозиция, която започнах, едва ли нещата стоят така, в белите държави, както обичаме ние да ги казваме, но ние виждаме, че той се случва и на други места. Ако припомниме, тъй като темата Левски ще бъде след това, там преди време се блекоха Ивайло Петев, публиката на Ботев Пловдив не допусна Николай Митов да поеме отбора. Сегашният наставник Николай Киров, и той е с временен статут, и той е до така с разкрачен, бих казал, хем шеф на школата, на академията, хем старши треньор, да. И той запушва дупки, независимо, че се справи отлично с оглед на това, което така беше заварил в един момент. Всеки иска да командва, както вие казахте. Не искаха да командват предимно за палянковците. Но това е един въпрос, който явно трябва да бъде изчистен в България. Той е много наболял. И аз от тук искам да задам въпроса и към журналистите, и към спортната общественост, футболната общественост. Докъде ще докарам, ако продължаваме така? Докъде? Нали, за да направиш нещо, ти трябва да имаш някаква цел, за да го правиш. Е, целта е да унищожиме всичко ли? Може би тук беше и пропуснах само да вметна, че по същия начин от публиката беше помолен след равенството, помолен в кавички, разбира се, Христо Янев да си тръгне. Ама вие си спомняте един толкова възпитан и ерудиран човек, като Петър Хубчев. Спомняте си какъв жест той отправи към публиката на Берое. Нали, аз никога не бих си позволил, по какъвто и начин, каквото и да чуят моите уши, не бих си позволил да го направя. Но дори такъв човек се обърна срещу публиката. И аз за това ще се върна там, където започнах. Ако не промениме нашия менталитет, ако не промениме нашето възпитание, ние ще се унищожим като нация. Вижте какво става по улицата. Двама се засичат, излизат и почват да се бият. Нормално ли е това? Ние трябва да се промениме. Тук от тук, като излеземе, трябва да се поглеждаме, да всеки да гледа хората в очите, да се поздравяваме, така е по белите страни. Така е. Вижте колко убийства стават и то от някакви битови драми.
няма никаква търпимост между нас, няма никаква човечност между нас. Няма как да стане, няма как да оцелеме като нация. Нека да ги погледнем глобално нещата. Призовавам да се погледнат глобално нещата и ние да се, ако може, аз знам, че тук сега ще излезат много професори, ще кажат, той ли ще ни дава, какъв е той, какво да е. Но ако не променим глобално нещата в нашия менталитет и възпитание, се зачерпваме. Ами, колко хора напуснаха България точно от това нещо? Колко? Аз съм го казал, не го кри. Имах възможността да избирам. В момента, в който дойде предложението от БРОЕ, имах готов предложение с договор от страна от руските републики. Парите бяха много повече от това, което е в БРОЕ, но аз предпочетах, исках да остана в България, да работя за развитието на българския футбол, за развитието на младите играчи. Как да продължим? Как да продължим? Добър или лош? Аз не казвам, че нямам кусури, аз не казвам, че не съм допуснал грешки в работата. Далеч съм от това мислене. Напротив, всяка една грешка, която ние сме правили, то е било в хода на работата, анализиране и е правен опит да се поправи. Някакви въпроси, колеги, към господин Димитров, тъй като неотложни ангажименти има в НСА, помоли да така да минем приоритетно той да започне. Да, колегата от Нова телевизия. Да. Кажете на Купчев, беше към една малка част от феновете на Берова. Каква част от феновете на Берова според вас бяха против? Същата тази част. Знам ги, много добре ги знам, много добре знам откъде бяха настроени. Не съм съдник. Вярващ човек съм и знам, че Господ се гледа. Добре, тогава да довърша въпроса. Си казахте за един матч, много добре се спомня, но хубаво ваше изказване, че за един нов отбор, тренер, трябва няколко цикъла. Първо селекцията, която вие казвате, че поне е това трансферно подобата, а после изграждане на взаимовръзките и чак след това да търсят програми резултати. Вие на кой етап се тръгнете? Да, наистина ли имате подкрепата на ръководството, защото останахте с такова впечатление, че той искаше вие да останете? Така. Разбира се, че още на първия етап, на половината на първия етап, селекцията не беше завършена. Ние видяхме много добри неща. Аз много съжалявам, че загубихме от Ботев Пловдив. Наистина много тежко приемам всяка загуба, особено пък такава, която се води за битката на Тракия. Но там видяхме на добри неща в офанзивен план, в атака. Много слабости в линията на защитата. Тези слабости ние ги знаехме и ни трябваше време като трансферни прозорци, за да вземеме и да засилиме тази част, нали, на отбора. Така че още през първи етап той не беше завършен. Колкото до ръководството, благодаря на ръководството на Бероя, изключително интелигентни и търпеливи хора. Дай Боже, всеки клуб да има такива ръководители. До последно те, даже на следващия ден в понеделник, когато, нали, официално аз подадах оставката, те не искаха да я приемат, но все пак решиха да проведат някакви разговори, доколкото знам, са се водили и с играчите, с фракции фенски, които са повлияли на решението на ръководството. И играчите също са застанали пред тях, пред мене, но накрая феновете са принудили, доколкото знам, ръководството да приеме тази доставка. Пак ви казвам, 12:30 имахме среща с ръководството, в понеделник 12:30 имахме среща и тяхното желание беше да продължим. Питаха, ако може да се създаде нормални условия за работа, разбира се, че можем да продължим, защото има още какво да дадем. Ако се видим, че сме изчерпани, няма какво да дадем повече, ние сами се тръгнем, няма кой да ни принуждава. Чистолюбиви сме, имаме си самочувствие. Да, резултатите последните говореха, че ние трябва да се тръгнем, но когато ние записахме един исторически старт в първенството, нападките не спираха.
И това ми е болното на мен. Смятате ли, че сме обесценени тренерската професия в България? Не мога да кажа, че в Берое се обесценило, защото... Не в Берое, в България като цяло. Да. За съжаление, Мари го каза вчера. Аз лично съм чувал от играчи, които съм искал да привличам лятото, че мои колеги са ми се обаждали и директно са им казвали, не ходи при този треньор, то не става нищо. Ние докато го си говорим така зад гърба си, което пак се връщам, че е част от нашия менталитет, но никъде няма да го докара. Така че за моя колега от моето ста няма да чуете нищо различно от хубавото. Бъркало ли се ръководството на вас да играе Иван, Стоян или Петкан? Никога. Никога тези месеци са в Берое. Никой не се е бъркал, никой не е казал или да налага мнение. Напротив, ние всичко сме обсъждали. Така че не, и при мен няма шанс някой да ми се бърка. Колегата. Да, да кажа, че е имало такива моменти, но не съм гледал съм бързо да изчистам тези мисли, защото по принцип вярвам на хората, с които работя. Безрезервно вярвам и така в работата си се опитах да изградиме човешки отношения, да има диалог между нас, защото вие знаете ли, че се натъкнах на такъв парадокс. Влизам в съблекалнята, искам да проведа диалог с играчите, искам да разговаряме с играчите, всичко мълчи, никой не смееше да си дигне главата, никой не смееше да каже една дума. Моите разбирания за екипна работа и работа с хора е по-друга. Тя е под формата на диалог. Колегата от Дума. Какво е страшно предизвикателство? Не, Селекционерна национална гарнитура мина това време. Разбира се, че клубен отбор. Някои хора спечелиха битката, но няма спечелят войната с мене, така че си продължа да се развивам. Но, за съжаление, надали това ще стане в България.